Крайно дясната партия във Франция, Национален фронт, да смени името си на Национално обединение. Това предложи преизбраната за лидер Марин Ле Пен в неделя. Много разсъждавах и се консултирах с много хора, заяви по време на партийния конгрес в град Лил Ле Пен. Предложението и за ново име сега трябва да бъде гласувано от членовете на партията. Като се има предвид 100%-овото преизбиране на популистката, обаче не се очаква идеята и за име да бъде отхвърлена. Според Марин Ле Пен, промяната в името ще даде сигнал за обновление и за стремеж към национално единство и солидарност. Крайно десните смятат, че промяната ще подобри имиджа им и ще помогне да привлекат нови избиратели. Преди година Марин Ле Пен стигна до балотажа на президентските избори в страната, като се изправи срещу проевропееца Емануел Макрон. Той обаче я победи категорично, което доведе до сериозни критики към лидерката. Дори баща й, основателят на Национален фронт Жан-Мари Ле Пен, призова тя да бъде отстранена от поста. Вместо това обаче самият той беше отзован от редиците на националистите. На конгреса в неделя 80% от делегатите гласуваха Жан-Мари Ле Пен да бъде махнат от поста почетен председател на партията.